Уважаеми зрители на телевизия Алфа и слушатели на Радио Атака, продължаваме и с следващата тема за днешното издание на Добро утро, българи, а именно споровете в Народното събрание относно пенсионната реформа. Кой е крив, кой е прав? Ще говорим в следващите минути с госта ни Емил Измирлиев, писател. Добро утро, господин Измирлиев. Добро утро на слушателите на Радио Алфа и на зрителите на ТВ Алфа. Господин Измирлиев, спорове в Народното събрание наблюдахме в последните седмици. Много се изрече за пенсионната реформа през годините, много се говори, но в крайна сметка само в отрицателна насока се работи. Ако може така да го миналата седмица премина под знака на един скандал, който останалите медии, кой знае защо се направиха, че такова животно няма. Но телевизия Алфа, както винаги, като телевизия на истината, ще каже истината за това, което се случи миналата седмица. Бяхме свидетели на един грандиозен скандал. Появи се една нова коалиция, която аз нарекох коалиция срещу България. Тя се състои от политическа партия ГЕРБ и политическа антиконституционна за мен партия ДПС. Да. С техните гласове беше отхвърлено предложенията за реформи в пенсионната система, които бяха в интерес на хиляди български граждани. Става дума за следното. Значи, първо трябваше да бъде стопирана реформата на ГЕРБ, която обрече много хора на липса на перспектива да се пенсионират, когато на тях им е удобно. И второ беше стопирана възможността на хиляди хора, които са без работа и в предпенсионна възраст, да изберат да се пенсионират по-рано. Значи, първо трябва да кажем нещо много важно. ГЕРБ 2011 година тайно, след като имаше споразумение в Тристранната комисия за започване на пенсионната реформа от 2021 година, значи да започне да се увеличава възрастта за пенсиониране и стажа, за една нощ недоразумението Дянков реши да направи така, че от 2011 година от 2012 година да започне да расте възрастта за пенсиониране и стажа, което постави хора като мен в предпенсионна възраст пред избора или да се чуят какво да правят или да продължат да работят. Тук има нещо важно, което аз първо трябва да кажа. Тази пенсионна реформа трябваше да започне в 2021 година, а тя фактически по каприза на едно лице Дянков и с гласовете на депутатите от ГЕРБ беше гласувана в Народното събрание, така че хората бяха обречени едно на това да не знаят кога се пенсионират и второ, ние много добре знаем, че през почти 4 годишното управление на ГЕРБ пенсиите на българските пенсионери не бяха дигнати и с една стотинка. В момента наблюдаваме същото. Значи чак от средата на 2014 година ще се увеличат пенсиите с някакви си 3%. През това време инфлацията е изяла тези пари. Да оставиме... Тук има един грандиозен скандал в това, че с гласовете на ГЕРБ и ДПС, която аз продължавам да наричам антиконституционна. Те нали са опозиция сега, ГЕРБ? Как така се получава? Как си го обясняват? Значи ГЕРБ са направили една грандиозна измама срещу българските пенсионери и с гласовете на ГЕРБ, с гласовете на ДПС, те озаконяват тази измама. Тоест, те продължават тяхната реформа, стопира се само за една година се замразява стажа. Според мене, справедливото беше да се направи следното. Да се премахне това, което са направили ГЕРБ като реформа, т.е. да се отменят тези 8 месеца, които увеличиха стажа. И това е да се върне към споразумението в Тристранната комисия, което беше ясно, че реформата ще започне от 2021 година, за да може тези хора, които са в моето положение, да се пенсионират спокойно. А сега как се и въпросът с пенсионирането? В момента въпрос с пенсионирането е следното. Имаме замразяване за една година само на възрастта за пенсиониране на стажа. Тоест означава, че с 4 месеца по-малко ще трябва да работят хората или да чакат 4 месеца повече, за да се пенсионират. А логичното беше да се замрази реформата, да се върне старото положение. Още повече, че за някакви си 10 години хора като мене от 57 годишна възраст за пенсиониране трябва да се пенсионират в момента на 63 и 8 месеца, а ако продължи тази реформа, значи на 64 години и 8 месеца. Скандалното в случая, че не дават възможност на хората да избират дали да се пенсионират. Имаше едно такова предложение на БСП. Хората, които желаят
да се пенсионират 2 години по-рано, ако не им достига стаж или възраст, да се пенсионира с 10% по-ниска пенсия. Но това намаление е за вечни времена, както се казва. Не е само за докато навършат година. Да. Значи хора, които могат да изберат тази възможност и на тях им е изгодна, ще я изберат. Но защо тази възможност беше отнета? Още повече, че знаем много добре, че има таван на пенсиите. Има хора, които имат много голям трудостаж. Има хора, които са заработили голяма пенсия. И те имат възможност да изберат тази възможност да се пенсионират с 10% по-ниска пенсия, защото така иначе тази пенсия няма да им да. Как е справедливо? Как е справедливо да се случи? Значи те казват, че нямало пари, за да се направи тази реформа. То винаги това е оправдание. 30 милиона липсвали, за да се даде възможност на хората да се пенсионират по-рано. Много добре знаем, че политическата партия Атака предложи да се махне държавната субсидия, която е около 38 милиона. Ето откъде могат да се намерят 30. Значи има и един голям скандал около пенсионерите. Първо, те не получават 4 години увеличение на пенсиите. Второ, тези, които са ощетени от тавана на пенсиите, загубят всяка година по 120 милиона лева. Като прибавим към това и другия скандал, че не беше премахнат данъка върху лихвите, който позволи да се намалят доходите на пенсионерите, защото представи си, те им увеличават пенсиите с 4,50, а тези 4,50 всеки средностатистически българин е събрал достатъчно пари, за да получи този данък върху лихвите. Значи взимат им 4,50 като данък лихви и им ги дават като увеличение на пенсиите, забележи, чак от юли месец 2014. И аз мисля, че е крайно време, първо, което трябва да се направи, е тези хора, които откраднаха пенсионния фонд след 10 ноември, да бъдат издирани и да бъдат вкарани в затвора. Защото оправданието им, че нямало пари, защото тези фондове били ограбени. Второ, непрекъснато се набива тази мисъл, че тези, които работили, били тези, които давали на хората пенсии. Хората си ги заработили тези пенсии. Те нека да преценят дали има възможност да се пенсионират, дали могат да изберат да си вземат пенсии и след това да работят или не работят. Но мисля, че най-важният въпрос е следния. След като не дават на хората да се пенсионират, те обричат младите хора на безработица, защото хиляди места са заети от хора, които са на пенсионна и след пенсионна възраст. Те заемат тези работни места. Има хора, които работят по 3-4 места и в крайна сметка, като се даде възможност на тези, които искат да се пенсионират, защото това е една възможност, това не е задължение, значи хора, които имат възможност да се пенсионират. Второ, тези пари, които са откраднати от пенсионерите всяка година по 120 милиона, да бъдат така добри, ако не ги дадат поне като таван над пенсиите, да ги дадат като увеличение на пенсиите на хората. Радикално предложение от страна на Павел Шопов в Народното събрание. От Атака казват, искаме да върнем старата пенсионна възраст, 60 години за мъжете и 55 години за жените. Точно така трябва да бъде. Откъде на къде ще има хора в България, които се пенсионират при една възраст, пък други при друга. Как трябва да е справедливо, ако направим една съпоставка в другите държави? Ние непрекъснато гледаме какво каза и другите. Значи, непрекъснато се учим от Америка. Аз искам да кажа, че турският министър на Българското социално министерство Адемов, лицето Адемов, трябва да подаде оставка, защото той работи срещу интересите на българските пенсионери. Той непрекъснато се оправдава, че му се карали от Брюксел. Нека да покаже това писмо, в което пише, че Брюксел ще му се скара, ако той направи пенсионната реформа така, както е в интерес на българските граждани. Ако не може да го направи, да стане и да си ходи, защото този човек, той не може да състави едно изречение. Той е много ценен специалист за лекарската гилдия, защото той е анестезиолог. Нека да отиде, в момента тази специалност е много търсена, и да отиде да си върши работа, защото той се биеше в гърдите като депутат, ще помогне на хората, като стана турски министър на Българското социално министерство. Изведнъж започна да говори ни общи приказки, че нямало да стане, това било трудно, като ти е трудно. Човек, когато не може да се справи с една работа, подава оставка. И аз го призовавам да си подаде оставката. Господин Измирилиев, ето сега коледни надбавки за пенсионерите за първи път от толкова години. Все пак е нещо. Дори да го тълкуваме като прах в очите на българския пенсионер, но е по-добре от нищо пък. Ами да, хубаво е да се дават добавки, но не може да се упражнява непрекъснато, че се търсили пари от някъде. Не може да се търсят пари. Аз не искам да правя реклама на правителството, разбира се, но... Не става дума за реклама. Значи хубаво е да се дават коледни надбавки,
Хубаво е тези хора, които наистина получават мизерни пенсии, да получат 50 лева за Коледа, но трябва да има обща социална справедливост. Хората трябва да знаят кога да се пенсионират, да знаят каква възможност имат. При определен трудов стаж, примерно ако имат половината трудов стаж, да получат половин пенсия. Ако имат много стаж, както има хора над 40 години трудов стаж, в момента стоят и чакат да станат на възрастта, която лицето Бойко Борисов е определило. А кога се пенсионира той, аз не съм сигурен, защото както е тръгнало, най-вероятно се пенсионира в затвора. Да. Там му е мястото на човек, който е откраднал 4 милиарда, а през това време стои и гледа кой къде бил отишъл, какви пари бил похарчил. Той е откраднал 4 милиарда от българския народ, а стои и гледа на хората какви пари са похарали. Той обяви, че пенсионерите са изяли фискалния резерв. Не знам дали да, спомням си. Той непрекъснато обявява такива неща и в крайна сметка какво се получи. И тези сърдити старчета от той продаде български предприятия от национален мащаб и остави много хора на улицата. Аз съм един от тези, които той продаде нашето предприятие на безценица. След това изведнъж акциите на това предприятие скочиха 5 пъти. Това не може да се случи в условията на икономическа криза. Мисля, че хората са длъжни, и аз съм от тези хора, които искат да се пенсионират по-рано, защото не съм длъжен да работя още повече, за да ми стане пенсията още по-голяма и накрая да не я получа заради таван от пенсиите. Таван от пенсиите трябваше да падне от 2014, поне това можеха да направят. И това не го направиха, защото гласовете на ГЕРБ и на ДПС или новата двойна коалиция срещу България непрекъснато бърка в сърцата на пенсионерите. Това са нашите гласоподаватели. Това са 2 милиона. А това е мнозинството от българи. Да, мнозинството от българите и затова нека да не се чуди ГЕРБ, защо е загубил изборите и оттам нататък няма да управлява. Защото ти първо им взимаш данък върху лихвите, след това не им увеличаваш пенсиите и чакаш да гласува за тебе. Никога няма да стане. И мисля, че плана Сидеров е този, който ще спаси България и нека да не се мислят някои, че като кажат някаква клюка по адрес на господин Сидеров и нещата ще се оправят. Няма да се оправят. Ще стане само когато вършим нещо в интерес на отечеството и на България. Пожелавам весели коледни празници на вашите зрители и слушатели. Благодаря ви.